Здравейте, аз съм Зорница и днес си партнираме с Бундиел и кампанията им готви вкусно яж здравословно, за да ви покажем вкусен винегрет с цвекло по руска семейна рецепта. Фокусът на тази рецепта е червеното цвекло, пълно с витамини, минерали и микроелементи. 100 грама червено цвекло имат под 50 калории и съдържат 1/5 от дневната необходима доза фолиева киселина, а допълнително витамин С, витамин B6, магнези, калий, фосфор, манган и желязо. Червеното цвекло съдържа още пигменти, наречени беталаини, които имат противовъзпалително действие, а сокът от червено цвекло или екстракт от цвекло намаляват възпалителните процеси в бъбреците. Любопитно е, че изследвания показват, че приемът на цвекло може да подобри когнитивните функции, като разширява кръвносните съдове и по този начин подобрява оросяването на мозъка. Винегретът има различни варианти и комбинации от съставки, а това е рецептата, която следва свекърва ми и която има вкус на детство и домашен уют за съпруга ми, а сега и за цялото семейство. Необходимите продукти са червено цвекло, картофи, лук, моркови, зелен грах, кисели краставички, а за овкусяване сол, оцет и растителна мазнина. Цвеклото се вари необелено, след което се оставя да постои за 20 минути в студена вода, обелва се и се нарязва на купчета или може да използвате цвекло от консерва. Картофите сваряваме с обелките, после обелваме и нарязваме на купчета. Ако използвам пресни моркови, ги сварявам на пара. Обелвам ги и ги нарязвам на купчета. Ако използвате пресен или замразен грах, отново го сварете. Днес аз използвам такъв от консерва. Нарязваме краставичките. Слагаме всички съставки в голяма купа. Овкусяваме с сол, оцет и растителната мазнина и разбъркваме добре. За малко да забравим морковите. Макар и произходът на рецептата да не е известен, винегретът е традиционно любимо руско ястие, което присъства на всяка празнична трапеза. Както казахме, вариантите му са различни, в някои има ябълка, в друг риба, но основата остава неизменна от червено цвекло, варени картофи и моркови, а овкусяването е с сол, оцет или лимонов сок и растителна мазнина. Ако видеото ви е било полезно или интересно, може да ме подкрепите с палец нагоре, а ако пробвате рецептата, ще се радвам да ме тагнете в социалните мрежи. За да не изпускате нови и разнообразни видеа, може да се абонирате за канала, а за да сте сред първите гледали, натиснете и камбанката. Радвам се, че бяхме заедно, ще се видим отново в следващото видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!